Yes. Ало, бих искал да запазя маса за двама за тази вечер. Ало, ма как грешка? Ало, здравейте. Ей, тук взето. А, звъни. Ало, здравейте. А, вие не сте управителя? Чудесно, ще изчакам. Това не бил човека за резервация. Оф. Тен, тере, ден, дере. А, ало? Няма обхват. А... Чувате ли ме така? Не, аз ви чувам, вие... Извинявай, братле. Сега ме чувате ли? И аз ви чувам. Искам да запазя маса за двама в 8 часа. Как сутринта в 8 бе, хора? За 20 часа. Те се подиграват с мен. Една маса. Няма нужда от трети стол. Нужно ли е да вода то? Затвориха ми. Да, всички ваши оператори са заети. Да.